Ето го ножлето. Просто за да добия представа. Много красив, много приятен. Тежчех така. Клипса замина. След още първото разглабяне и махане на клипса, после вече резбата беше прецакана. Нормално за ефтин нож. Ако беше Ганзо, предполагам, или Enlance, ще да е по-добре, но в случая не е. Крис Ривз. Почти оригинален. Доста труден за отваряне и затваряне с една ръка. В смисъл за отваряне не е супер труден, но затварянето не е много удобно и приятно. При затварянето, като в момента горе-долу се движи гладко, вече си опира тотално в единия черен. Но идеята на ножа е, че е почти перфектно копие като визия, като големина, като размери, може би не като тегло. И така спокойно се усеща какво би било, ако държиш, отваряш, затваряш, така нататък, такъв нож. И определено бих искал и съм поръчал вече по скъпо копие. Пак е копие, но с цилиндрични лагери, с керамична детент бол, където и викат тук отвътре, която реално опира в клина отзад, заключва, с титаниева дръжка. Доста добро копие за около 100 лева. Като дойдеш, ще му направим на него естествено бързо ревю. Но до тогава ще се кефя на този шит. За съжаление не е много сполучлив като изработка на някои детайли, но като форма е просто супер. Браво на китайците. Просълзявам се чак. Браво е.